Здравейте! В това видео ще ви покажа как да смените стандартния хард диск на PlayStation 4, който е въртящ, с нов SSD, така да направите PlayStation по-бърз и съответно малко по-надежден случай ще използвам 1 терабайтов диск на ADATA, за да подменя стария въртящия, който е. Преди да инсталирате новия диск, е хубаво да се направите бекъп на игрите, за да може после да си ги възстановите. Това се става като отидете на Settings, слезнете на System и отидете на Backup and Restore и изберете Backup. В случая това, което на мен ми излиза, са профили, които нямат синхронизация и му предупреждават, че ще се загубят трофеите. Това не е фатално в случая. Потвърждаваме. Тук също, че save data, която е за дадения юзър, няма да е налична. Потвърждаваме и изчакваме малко. Ето тук долу, в случая при мен, е диск, който ще използвам за Backup Storage, за да мога да си възстановя игрите, съответно в последствие. Както виждате, това е общия обем от гигабайти, които ще се запамети. Съответно Save Data, Capture, теми, настройки и така нататък. При мен в случая няма достатъчно място, защото диска, който съм използвал, е 1 терабайтов и вече съм направил бекъпа. След което, ако диска е достатъчно голям и празен, давате Next, прави един бърз чек на нещата и след което почва да прави самия бекъп. В моя случай от въртящ диск на въртящ диск отне близо 6 часа за тези 520 гигабайта. Така че подгответе се за търпение и за време, което ще е нужно да се прехвърли информацията. След което това, което трябва да направите, е да изключите изцяло PlayStation. И след като той е изключен вече, ето, свети тук битичко и след малко ще е. Така. Ето, спира да свети, загасна. Ето, който му изключваме хард диска, той вече в момента няма да е необходим. Това е кабела за джойстика и променя малко. Съответно, разкачаме изцяло PlayStation от захранващ кабел, HDMI кабел и при мен е свързан с кабел директно към роутера за интернет. Откачаме и него. И това е нашият PlayStation. Това се издърпва настрани и излиза. Така. Ето. Виждате, има един, секунда само да го фокусирам, винт с логото на PlayStation, който трябва да развиете, за да може да извадите харда. Видим си една отверка, развиваме болта и го махаме. От другата страна на PlayStation е самия хард. Вадите го и той е хванат с това по два винта от двете страни. Обърнете внимание на това как е поставен. Вие реално не може да объркате поставянето на новия хард диск прямо стария. И сега го оставим на страна. Свалянето на хард диска става последния начин. Трябва да развием тези винтове. 4 на брой са.
Падна. И този падна. След като ги свалим, хард диска вече е свободен от касетата, която го държи и можем да го извадим. В случая моя PlayStation е с диск 1 терабайт на Seagate. Забравих да опомена, че става въпрос за PlayStation Slim. PlayStation 4 Slim. Поставянето на новия е в обратен ред. Реално, ако виждате, няма как да объркаме самата посока на поставянето, защото реално няма да можем да включим обратно хард диск. Така че завъртам си го в правилната посока. Ето виждате. И съответно пиновете на хард диск са отключени. Като си връщаме обратно 4 винчета отстрани, които фиксират. Хайде, така ми падна едната гумичка, които фиксират хард диска към шасито, за да е сигурна работата, че то ще е на съответната позиция, която е нужна, за да може да се включи обратно в конзолата. Така, секундичка. Диск SSD-то, който слагам, както споменах, е 1 терабайт, колкото е въртящият хард, който сменям, на марката Adata. Моделът е SU650, но не е Ultimate, а е по-обикновения модел, който е син цвят, както видяхте. Така, след което диска вече е захванат, както виждате, в това. И трябва да си го върнем обратно в PlayStation. Диска е сочи нагоре. Трябва да виждате диска, когато го поставяте. Съответно, и болта с PlayStation логото е на този издатък, така да го кажем, който трябва да стегне шасито. Пъхаме диска, тискаме хубаво додолу, да може да щракне, да сме сигурни, че е там. И си поставяме съответно винта с логото. Айде, който фиксира шасито. Така. Връщаме си обратно и пластмаската. Тя е на клипсове. Въобще не е нещо. Не може да отцела да сложа първи път. С марка е малко трудно. Поставяте се, штраквате. Айде. Така. След като сме направили това нещо, можем обратно да закачим съответно кабелите по самия PlayStation, без да го пускаме. Трябва да направим друга процедура. Ето, закачаме се. Един кабел HDMI. Малко са ми къси жиците. Така. Съответно захранващият кабел. Така. Следващото нещо, което е нужно да направим, е да създадем флашка, която е с софтуера, който трябва да качим на новия хард диск.
Сега ще ви кажа как. A few moments later. Така, за да можем да направим PlayStation да работи с новия хард диск, ще трябва да му качим нов софтуер съответно на този хард диск. За целта ще използваме една флашка. Може 16, може 8. В случая, даже мисля, че бих казал, че може и 2 гигабайта, поради проста причина, че файла не е много голям сам по себе си. Така, взимате флашката и я форматираме. Задължително да е в FAT32. Правим формат на флашката. Готово. След което в флашката създаваме една нова папка, която се казва PS4. Задължително с главни букви. В нея създаваме нова папка, която наименуваме Update. Отново с главни букви. И вече в нея поставяме файла, който сме свалили. Изчакваме да се изкопира. Флашките са ми супер бързи. Ще отнема време. През това време ще ви покажа самия файл. Файла се сваля от този сайт. Това е сайта, официалният сайт на PlayStation. Линк към самия сайт ще сложа в описанието. Влизате в сайта и тук ще намерите това. Като цяло ви казват как да направите бекъп на стария хард диск, как да свалите хард диска от самата конзола, в случая това е за PlayStation Pro, другото е за PlayStation Slim като нашия, аз ви ги показах тези неща вече, а третото е за PlayStation FAT. Това е PlayStation 4, който вадат. На нас ни трябва това. Като цъкаме на Install System Software and Backup и на Reinstall Software, след което избираме втората опция. Не Update, а PS4 Console Reinstallation File. Когато натиснем на него, ще свали файла, където ни иска. Тук остана още малко. Така, готова е. Файлът, който сме свалили, вече е в флашката, папка PS4, в която има папка Update и вътре е файла. Отне малко повече време, но флашките са ми стари, извинявам се за което. След което тази флашка я поставяте в PlayStation. A few moments later. След като вече малко фокус, може ли? След като вече сме създали флашката с новия софтуер, я поставяме в PlayStation и трябва да го вкараме в
Safe Mode. За целта натискаме Power бутона и го задържаме, докато конзолата не изписка два пъти. Това е първото изпискване. Стартира. Второто изпискване и пускаме бутона. Това, което ще ни даде да. През така, трябва да свържем джойстикът с кабел към конзолата, защото съответно е разпознат. Само секунда. Така. Свързваме джойстика. И натискаме PlayStation бутона. Единствената опция, която ни дава е Install PS4 Reinstall Software. System Software. Даваме Yes. В случая нашата версия е 1071. Реално загъла. Тя беше и последната, която съвсем наскоро се инсталира на самия PlayStation. Даваме OK. Изчакваме малко. Прочита файловете от флашката, пък тя май не е от най-бързите. Така. Случая ни казва, че всичките юзери и дейта ще бъдат изтрити. Дали искам да продължим. В нашия случай хард диска е чисто нов, празен, така че няма какво да изтрива и какво да се притесняваме. Даваме Yes и, както виждате, стартира процес по инициализация с предупреждение да не изключваме. При подготовка за софтуера всяка вероятност самия PlayStation ще се рестартира няколко пъти, докато се качи самия софтуер. И ето започва самата инсталация на софтуера, която също най-вероятно ще отнеме някакво време. Така, софтуерът вече е инсталиран. Това най-вероятно е... Не най-вероятно, но това вече сте го виждали при първия път, когато сте инсталирали съответно. Сте си закупили PlayStation. Натискаме PlayStation бутона. Избираме език, който искам да ползваме. Съответно даваме Next. И правим стандартна инсталация. Даваме Skip, защото нямаме съответно камера. Избираме си часовата зона и датата, как да ни бъдат изобразявани. Set time automatically. Добре, next. Stay connected. Така, това аз лично го пускам. Control be charged, защото искам когато
включа PlayStation в Rest Mode, да мога да използвам порта да остане да работи, за да си зареда джойстика. Пускам го на 3 часа, за да не е постоянно. След което му давам да остане свързан с интернет, за да може да се качват данните. Enable Internet Application PS Vita, така. И даваме Next. Data Service, добре, Confirm, Accept, Start Now. Така, User 1. Окей. Така. Оказва се, че в PlayStation имам диск Slime Rancher. Това вече е официално инсталиран SSD. Правим една проверка. Отиваме на Storage. Даваме. И ето виждате, диска е празен. Има единствено софтуера, който е инсталиран. Можем да проверим съответно версията, която е тук System. Даваме на System Information и виждаме версията, която е софтуера, и някакво има на PlayStation, то реално мисля, че може да се променя, така че може да си го кръстите както решите. Следващата стъпка е да изключим флашката, която ползвахме за софтуера, и да включим хард диска или съответно, ако е голяма флашка, достатъчно голяма, за да събере игрите в PlayStation. Ето, инициализира го, дава Application, така, след което джойстик. Отиваме отново на Backup Restore и този път избираме Restore PlayStation 4. Това е информацията, която е записана на хард диска. Вижда се съответно датата и това май беше старото име на PlayStation. Не съм го променял, просто така се седи, откакто е купен. Избираме, даваме Restore. After Restoration, Current State, Continue, така. Казва, че ако избера Yes, PlayStation 4 ще се рестартира автоматично и ще започне възстановяването на игрите. Избираме Yes и съответно остава да чакаме. Изгасна. Сега ще се включи наново. Не знам колко време ще отнеме. През PS4 до контролер. Натискаме. Нищо не стана. Как се видим? Така. Така, това с бутона не работи. Както виждате, в моят случай ще отнеме 3 часа. Аз залагам, че ще са повече за прехвърлянето на информацията. Това е процедурата, след когато вече се прехвърлят, просто ще ви покажа, че PlayStation работи в различен вариант от това, което видяхте преди малко, след като се стартира. До малко по-късно. Така, няколко дневна борба с PlayStation. Трябваше да направя цялата процедура няколко пъти наново, поради проста причина, че оригиналният хард на PlayStation е в много лошо състояние.
цикли, не всеки път тръгва. Затова е цялата процедура по смената на хард диска. Един път захапа, това е единствения път, в който успях да направя бекъп. Но явно и хард диска, който съм ползвал за бекъп, също не е бил в много добро състояние. Поради проста причина, че след няколкократни опита за възстановяване на данните от оригиналния хард диск, оставащи 30 на минути до приключване на цялата процедура, поради някаква причина прехвърлянето и възстановяването беше прекратявано. Опитах се да направя нов бекъп, но без успех, заради това, че оригиналният хард диск е в много лошо състояние. Брутално. При включване, при изключване цикли и се чува как се движи механиката вътре и то не тръгва. Тогава реших да прибегна до друг метод. Използвайки third party програма, с която да опитам да копирам оригиналния диск върху SSD-то. Програмата, която аз използвам, е тази. AOMEI Partition Assistant Professional Edition и така нататък, последния да затворя вратата. Програма за партишани под Windows. Има друга подобна, която също е доста известна. Мисля, че се казваше Partition Magic. Мисля, че и с нея става по същия начин. Това, което направих, е да сложа двата хард диска в съответно кутии, за да мога да ги включа в USB портовете на компютъра. Двата хард диска се показват тук, както виждате. Аз имам лаптопа с два хард диска. Това е флашката. Това е една флашка. Под нея, в случая, ако има още един диск или още една флашка, ще се покаже и той. Реално, това, което трябва да направите, е да извадете, да копирате диска. Маркирате целият диск, не е определен сектор от него, защото ще копирате само сектора. На нас не трябва да изкопираме целият диск. Съответно, маркираме диска, ето тук, и ви дава опцията Copy Disk. Като дадете Copy Disk, аз в случая избрах, мисля, че сектор по сектор. Даваме Next и то ви пита къде искате да изкопирате диска, който сте решили да копирате. В случая флашката е прекалено малка и затова не ми дава, нали, да го изкопирам. Следват си стъпките. В един момент, в случая при мен, ме пита дали да изтрие всичките данни от диска, върху който ще записваме. Съответно му дадах разрешение. Цялата процедура по заличаване, защото тя прави wipe процес, ето този wipe процес, почиства хард драйва и съответно копирането на оригиналният хард диск, тъй като използвах него, с риск да прекъсне някъде самото копиране заради лошото състояние на хард диска. Цялата процедура му отне повече от 12 часа. Първо да заличи всичката информация и след това да изкопира всичко обратно на SSD-то. Не очаквах, че проработи. Останах изненадан, че нещата се получиха.
За да сте сигурни все пак, че формата ще съвпадне, копирайте това, извинявам се. Форматирайте предварително SSD-то в exFAX, exFAT или FAT32 формат, за да сте убедени, че в последствие, когато върнете в PlayStation, той ще бъде разпознат от самата конзола. Процедурата е дълга, но си заслужаваше чакането. След като приключи програмата, нямаше абсолютно никакви грешки по прехвърлянето. Единственото, което оставаше е да върна SSD-то в PlayStation и съответно да се моля да се е получило прехвърлянето. Цяло ефект имаше. PlayStation, бих казал, работи 3 до 4 пъти по-бързо. Fortnite му беше необходим на стария хард диск, може би около 5 минути да зареди и да може да си играе, като циклише през цялото време, имаше леки насичания и така нататък. Докато сега с SSD-то нещата се случват с време поне наполовина по-бързо, няма циклене и така. Всичко е окей. Така че ако номера с бекъпа не става, а имате third party програма за партишъни, използвайте нея и изкопирайте цялата информация от единия хард на другия хард. Другата програма, която се опитах да използвам, но в случая тя ми каза, че не може, беше отново на AOMEI, само че Backup Professional, като тук вече първо се опитах да го клонирам, не ми даде, след което се опитах да го... някъде имаше да го... бекъп. Не това. Не, че тук съм се опитал да го клонирам, като при избора на хард диска ми каза, че това, което искам да направя, да копирам данните от единия хард на другия хард, с тази програма е невъзможно и да използвам съответно Partition Assistance. Така и направих и съответно стигнах до крайния успешен резултат. Вече, да. Пак казвам, това може да се направи с най-вероятно и с друга partition програма, third party. Много важно уточнение е, че когато флашките са под exFAT или FAT30, да, на FAT32 се виждат, но ако е на ето този формат, има вероятност флашката да не я виждате тук, когато влезнете в устройствата си. И ще я видите само в third party програмата или в диск менеджера, който ви е на Windows. Това го видях след като включих диска, който е оригиналният от PlayStation. Той е зареден. Аз го виждам, че го е разпознал Windows, но не го виждам къде е. Това е заради файловата система. И за това само third party програмата го вижда, през която се прави прехвърлянето на информацията. Надявам се видеото да е било полезно. Няма да ви показвам дали работи PlayStation или не, защото няма да разберете каква е разликата. Аз реално съм изкопирал цялата информация, като прехвърля абсолютно всичко. Профили, save data, по принцип
игрите, които са инсталирани, трофеи и така нататък. Абсолютно цялата информация се изкопира от единия на другия хард диск и все едно не сте сменяли хард диск. Така е ситуацията. Надявам се видеото да е било добро, да ви хареса и да е полезно за някой, който иска да направи същия апгрейд на стария си вече PlayStation 4, защото има PlayStation 5. Аз лично съм доволен от ефекта и да, смея да твърда, че се заслужаваше трансплантацията, така да го кажем, на мозък. Предполагам, че по този начин могат да се апгрейднат всички 500 терабайт, 500 гигабайт от PlayStation на 1 терабайт и по този начин да се здобият с повече место за игри. Това беше от мен. Ударете по един лайк, ако ви е харесало видеото, коментирайте, ако имате някакви въпроси и до скоро!